Здравейте, уважаеми зрители! България навлиза в период на предизборна кампания. Партийни послания от различни централи станаха известни през последната седмица. Преди няколко дни най-голямата партия у нас, ГЕРБ, представи акцентите от своята предизборна платформа. За тях в днешните теми ще говорим с моя събеседник, доскорошния министър на околна среда и водите, госпожа Ивелина Василева. Здравейте! Здравейте! Госпожо Василева, по всяка вероятност видно е вече, че водещата тема на тази предизборна кампания ще бъде политиката по доходите, защото не остана политическа сила, която да се обяви за повишаването им. Вие, когато представяхте вашата платформа, така акцентирахте на две неща. Минимална работна заплата 650 лева и средна работна заплата 1500 лева. Да отбележим, че това ще се случи в края на мандата, на 4-годишния мандат. Какъв е вашия отговор на обвиненията, че вие сте изплагиатствали тези неща, които предлагате във вашата платформа от страна на Патриоти, от БСП и от други партии? Знаете ли, ГЕРБ винаги до сега е държала на това, което обещава и е изпълнявала своите обещания. Ние не се опитаме и не се опитваме да надуваме балони с нереалистични, илюзорни обещания. Ние базираме това, което предлагаме на избирателите, на реалните данни, на това, което сме доказали в годините, като възможности да създадем среда и условия за развитие на държавата, за растеж на бизнеса. Това е и в основата на нашата политическа платформа, която представихме на избирателите. Основните акценти са свързани с фокус върху образованието, защото само една образована нация може да върви напред, да създава икономически продукт, който да носи доходи на хората. Акцент върху грижата за хората чрез повече внимание върху системата на здравеопазването, въвеждане на строг контрол, разбиването на монопола на здравната каса и грижа за уязвимите хора. Затова числата, които ние цитираме, са реални числа, базирани на икономическите анализи, базирани и на резултатите, които постигнахме по време на управлението си. Защото тези числа се основават на икономическият ръст, който успяхме да постигнем в рамките на 2 години. Стабилизирането на финансовата система в страната, стабилизирането на икономиката, успокояването на икономиката доведе до ръст през изминалата година в размер на 3,6% от брутния вътрешен продукт. Затова на база на тези предпоставки и възможности ние сме изчислили, че ако избирателят за пореден път даде доверието си на ГЕРБ, защото ние имаме самочувствието, ние имаме гордостта с постигнатото, имаме самочувствието, че можем да продължим напред, ние надграждаме и ако ни дадат доверието си, ние ще постигнем тези резултати. Другите политически сили хвърлят числа във въздуха, но не ги обвързват с конкретни анализи, с конкретни финансови обосновки. Така че аз разчитам за пореден път на това, че хората са достатъчно трезви, мъдри. Те са се наслушали на лъжливи обещания, но имат представа за това кой какво може. И смятам, че ние сме доказали, че можем да управляваме държавата. Вие казвате, че трябва да се акцентира върху образование и здравеопазване и оттам вече да се търсят и по-високи доходи. И ако, да кажем, държавата не може да влияе най-вече върху средната заплата, защото тя най-вече е се свързана с ръст на икономиката, за който вие споменахте, то държавата може да влияе върху повишаването на минималната работна заплата. И там имат големи резерви от страна на бизнеса. Те искат, може би, повишаване на квалификацията и образованието и тогава да се вдига заплатата. Безспорно всичко е взаимно свързано. И както вие сам казахте, държавата не дава заплатите, държавата не може да определя заплатите. Държавата обаче е тази, която може да създаде добра среда, подходяща среда, за да може бизнесът да се развива, респективно да генерира приходи и оттам да се увеличават доходите на хората. Условията за
създаването на една благоприятна за бизнеса среда също са заложени като основен акцент в нашата платформа. Основен фокус ние слагаме върху това да прехвърлим тежестта, бюрократичната тежест от бизнеса и всеки един потребител на услуги, било то в общините, било то в държавните администрации, от хората, от бизнеса, да прехвърлим тежестта върху администрацията. По този начин ще спестим и време, и енергия, и усилия на хората да търчат от гише на гише, да се концентрират върху работата си, да могат спокойно да работят, разбира се, спазвайки правилата, декларирайки това с своят подпис върху документите и оттам нататък държавата, бюрокрацията, бюрокрацията да се прехвърли в администрацията, администрацията да работи ефективно в услуга на хората, в услуга на бизнеса. Чрез това ние ще стимулираме създаването на добра бизнес среда. Не само това, вие знаете и успешните примери, които има в България, например зоната Тракия около Пловдив, където стартираха работа много предприятия, в тях са заети пряко повече от 15 000 души, не пряко с съпътстващи дейности, близо 70 000 души работят там. Това са работни места, които носят доходи на хората. Затова ние искаме да дадем възможност на бизнеса да работи, да създадем добра основа за генерирането на по-висок брутен вътрешен продукт, който отново ние сме изчислили, че в краят на мандата ще бъде от порядъка на 120 милиарда. Това изчислено спрямо годините 2008-2009 е от порядъка на двойно увеличение на брутния вътрешен продукт. Само тогава наистина доходите на хората ще могат осезаемо да се увеличат. Оттам вече и социалната система, и всички други политики, която е насочена наистина към тези хора, които имат в най-висока степен нужда от подкрепа, уязвимите хора, ще може да бъде по-полезна, фокусирана върху конкретно нуждаещите се. Обещавате и двойно увеличение на учителските заплати, които бяха увеличени от кабинета Борисов 2 съвсем наскоро с 10%. От друга страна обаче, така получавам обратна връзка от страна на учените, които казват, добре да ми, къде са нашите заплати? Забравихте ни? Имате ли така фокуси към научната общност в България? Безспорно, да. Вие знаете, че образованието, науката, развойната дейност, това наистина е основата за едно общество образовано, умно общество, което може да върви с бурни темпове напред, да развива и икономическите дейности, защото ние разчитаме на това умения, знания, които да дават перспектива на хората. Затова пряката връзка между образованието и бизнеса, затова акцента върху дуалното обучение, затова фокуса върху научните среди, съсловия и възможността да работим заедно с тях е основен приоритет. Безспорно образованието е наш национален приоритет. Мога да ви дам конкретни примери от работата, която в ведомството, за което доскоро отговарях, ние имахме много тясно взаимодействие с Българска академия на науките. И изключително успешен е този начин на взаимодействие, който ние възприехме. Изпълнението на конкретни държавни задачи и държавни политики от Българска академия на науките. Нашите учени, които от една страна имат възможност да помогнат на държавата чрез аналитична дейност, чрез разработване на конкретни методологии, чрез даването на обоснована основа за взимането на решения. От друга страна, по този начин те получават и подкрепа и възможност устойчиво да вървят напред. Това ще продължи и образованието за нас е силният акцент в тази кампания. Ние не можем да разчитаме на
на друго, освен на това да подсилим образованието. Безспорно, в изминалият мандат нямахме възможност в цялост да приложим политиката, защото, знаете, конкретно тази политика беше отговорност на нашите коалиционни партньори, но ние смятаме, че за да получат качествено образование нашите деца и учителите трябва да имат сигурност, трябва да имат спокойствие, те трябва да получат заслуженото си заплащане. Затова предлагаме двукратно увеличение на заплатите. От друга страна, проблемът с неграмотността, с отпадащите ученици, там сме предвидили впрягането на целият ресурс на държавата и активизирането на всички компетентни институции, които да, ако щете, и с принуда да въведат децата, които не са в училище, да ги въведат в училище, за да имаме наистина изпълнение на тази цел, заложена и в законодателството ни, грамотна нация. След като слагате образованието, здравеопазването и социалните дейности на по-преден план, какво става с изграждането на инфраструктурата? Това остава наша задача. Ние постигнахме много през изминалите години. Ние се съобразяваме и се вслушваме в нуждите и в потребностите на хората. Само преди няколко години вие си спомняте какво беше състоянието, примерно, на екологичната инфраструктура. Имаше кризи с буклука и с депата за отпадъците. Изградихме най-модерното съоръжение в София и не само това, и много други, които обслужват повече от 3 милиона и половина граждани. Спомнете си проблемите с чистотата на Черно море, на нашите реки. Успяхме да мобилизираме силите и за много кратък период да изпълним проектите в тяхната цялост, да построим 51 пречиствателни съоръжения за отпадъчни води. Това наистина беше много така целенасочена политика за изграждането на базисната инфраструктура. В пътният сектор много често критиките бяха за това, че асфалтът не се яде, но всъщност това е инфраструктурата, която дава шанс за достъп до всички населени места, дава шанс за развитие на бизнеса, за привличане на инвестиции. Продължаваме с тези инвестиции и нито за миг не сме се отказали от това. Това, което смятаме обаче, е, че хората искат още и ние сме готови да им предложим фокусът върху човешкият капитал, върху човекът. До края на седмицата заместник-председателят на партията и ръководител на предизборния щаб, господин Цветанов, каза, че листите ще бъдат готови. На какъв принцип ще бъдат те? Ще вкарвате ли, така да кажем, лица от гражданската квота, както стана популярно? Ще има такива предложения, предстои да бъдат обсъждани. Вече в голяма част от регионите приключиха и събранията, по време на които се номинираха предложения за кандидати народни представители, така че мисля, че е необходимо да има и представители на гражданската квота. Много се коментираха събитията в Румъния през последната седмица, защото се правят и сравнения с нашата страна. Може би трябва да напомним, че у нас по времето на Тройната коалиция е прият така наречения закон за амнистията, който е попречил представители на властта да бъдат разследвани. Какво е вашето мнение за това? Мисля, че това е един ярък пример за това, че не трябва да забравяме това, което се е случвало в миналото. И това не е толкова отдавнашно минало за България. Спомняме си правителствата, левите правителства или такива доминирани от БСП. Така че тезите за промяна, за борба с паралелната държава и за мафията малко комично звучат на фона на това, че точно в края на мандата на правителството на Станишев беше приет закон, с който де-факто се амнистираха абсолютно всички участници в това управление. Това не трябва да се забравя.
не трябва да се забравя Виденовият период, не трябва да се забравя и периода Орешарски. Управления на доминирани от БСП правителства, които пак пристигнали с гръмки обещания, всъщност приключиха с крах и с много щети за държавата и за България, и за българите. Аз ви попитах не случайно, защото да направим връзката с служебното правителство, което дойде и каза, че ще направи ревизия. Вие сте били начало на Министерството на околната среда и водите и всички ваши колеги казват, нека да търсят, да ровят. Въпросът е, че може да се използват някои факти, които двусмислено да насочат избирателите към една или друга посока. Възможно е да има такива спекулации, интерпретации, аз не го изключвам. Нямам никакво притеснение за проверка. Винаги с екипа ми сме съблюдавали законосъобразността и целесъобразността в действията, когато имахме отговорност за ведомството. Убедена съм, че и колегите от екипа ни са работили по този начин. Разбира се, всеки един управленец подлежи на проверка, не само от контролните органи, той е в обектива на вниманието на цялото общество. И в този смисъл, по-скоро аз смятам, че ревизии и проверки трябва да има за всички, без изключение и без съблюдаване на мандатността. Тоест, всеки, който управлява, който е част от отговорните институции, които боравят с публични средства и провеждат политика в обществото, е необходимо да бъде проверяван. И последен въпрос. Да погледнем вече след края на предизборната кампания. По всяка вероятност следващия парламент ще бъде подобен на сегашния и трудно ще бъде съставено правителство. Ако трябва да се съставя дясноцентристко правителство, което така доста вероятно да се случи, как ще се случи то, след като най, да кажем, острите критици идват от дясно към ГЕРБ, отколкото от страна на БСП? Как си обяснявате тези атаки изобщо? Вие сте свидетели на периода на управлението на правителството Борисов 2 и поведението на част от формациите, които участваха в реформаторския блок, които бяха наши коалиционни партньори. Не смятам, че е полезно това поведение или, как кажа, фрагментиране на дясното пространство за хората с дясно мислене. Мисля, че това е болезнено. Мисля, че трябва да съблюдаваме принципите и на Европейската народна партия, част от която сме и ние. Принципи, построени върху справедливостта, върху християнските ценности и върху разбирането, че държавата трябва да бъде на мястото си, за да създаде една благоприятна среда за предприемчивите, за тези, които са активни, за бизнеса и респективно да се грижи за хората, които са по-слаби, по-уязвими. Благодаря ви за този разговор, госпожо Василева. Желая ви успех в предстоящата кампания. Ще следим с интерес какво ще се случи. По всяка вероятност тя ще бъде доста оспорвана и може би изпълнена с различни обвинения от едната или от другата страна. Така завършват днешните теми. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер.